Здравейте хора! Днес ще ви представя 8 аромата, всеки един от тях със своята история, характер и послание. Готови ли сте? Започваме с първият – еликсир. Еликсир е унисекс парфюм, който има луксозен, сладък и плътен аромат, вдъхновен от JPG еликсир, но доста по-мек и приятен. Подходящ е за всякакви поводи или срещи, има силно присъствие, както за мъже, така и за жени с характер. Идваме до вече познатият Райхан Лайън. Изразителен и секси, вдъхновен от JPG Ultra Male, идеален е за нощен живот, клубове или ежедневието, когато искаш да бъдеш забелязан. Ето го и Crimson, още един унисекс парфюм. Crimson е аромат с ненормална трайност, интензивен, луксозен и изключително дълготраен, вдъхновен от Creed Centaurus. Перфектен е за хора, които искат да са център на внимание и никога да не се сливат с тълпата. Флориана. Ефирна женственост. Свеж и цветен, с усещане за пролетна градина. Идеален е за ежедневието, офиса или просто за разходка. За жени, които искат да се усещат нежни, но забележими. Пасифик. Чист, свеж и приятен аромат. Усеща се като глътка свеж въздух край морето. Идеален е за лято, пътувания и динамични дни. Pretty in Pink. Момичешки чар и неустоимост. Плодов, сладък и закачлив аромат, който те кара да се усмихнеш. Вдъхновен от Armani, Sea Passion, подходящ за ежедневие, срещи или излизане с приятели. Империя, Intense, кралска енергия, наситен, топъл и завладяващ. Идеален е за бизнес срещи и за мъже, които носят увереността си с класа. И последният, но не на последно място, Corium. Corium е вдъхновен от Armani Stronger with Your Leather, за 1/3 от цената, по-нишов и много по-траен, любимец на дамите, подходящ за мъже със силно присъствие и характер. Райхан БГ е за хора, които търсят не просто аромат, а уникалност и качество, без да се налага да изпразват портфейлите си.